E para os homens, scratchka po scratchka, pravi mi se vlačka. Seno, seno ki šutka, hake romane, hake romane da kanato meke, kelela ki si taja, a kanat specialno i kompanija, od masa nomen 3749 i 8. Потиво, ние, батко, те чакахме да се избушиш цигарата, да те поздравиме, твой син те чака. Знам, ама бе, у туалетната и за това малко се забави, ама накрая се намерихме. От батко, Тони. Тони и Фили поздравяват своите скъпоценни внуци, за своите деца, за цялата бърляза компания и от компанията и от Баде Дони, за домакините на този празник, за родителите, които празнуват най-щастливия момент на своите дечица Пепи и Върбан. Добре, че го написах. За Тони Силин и за неговите прекрасни готини внуци, като близнаци малко. Какво да пеме, бабко? Лево, десно, средно, ниско, дебело, тънко, русо, черно. За Тони Стивен, специално. За Тони Стивен. Ами, момчета. Ще саре за рагата, от най-скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената, имам си всичко, краси душата. И така ми ще саре за рагата, от най-скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената, имам си всичко, краси душата. Брат му силен, от малък и много силен. Ама, ама, ама.